Hallelujah. It's good to see so many people out today. Толкова е хубаво да видя толкова много хора днеска. We got blessed with snow today. И днеска ние всички сме благословени с много сняг. I feel like I'm in Norway again. Чувствам се като че ли се намирам отново в Норвегия. But praise God, it's a blessing to have snow. Но да благодарим на Господ, защото това е благословение от Него да имаме този сняг. The snow speaks about the purity of God. Снегът говори за чистотата в Бога. You know, the Bible talks about your sins being, like red. Библията ни говори, че грехът е като червено. And if your sins are red, the snow is like cleansing your sins. Но снегът е като че ли изчистваш нашите грехове, той е бял. And I'm a very prophetic person. Аз съм една пророческа личност. I believe God speaks through the nature. Аз вярвам, че Бог говори чрез природата. He speaks through the many circumstances. Той говори чрез много обстоятелства. God is speaking to us. Да, Бог говори на нас. How many have 2 ears? Колко от вас имате 2 уши? Посочете. You have 2 ears? 3 ли уши имате? Или не? 2. Does anybody have 3 ears? Всеки има 3 уши? Не. No. Не. No, God gave us 2 ears. Бог ни е дал 2 уши.